Hola, tankers. Op, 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 op. Обригадо, обригадо. Така, здравейте, рикошетари, аз съм Кодошо Кракен и днес. Днес, както виждате, играем на бразилските сървъри. И току-що получих нов ранг. Warrant 1. Да. За така. Доста интересно нещо. Опа. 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 На... Не си ма видял, не си ма видял, не. Така, вземаме та... Гадина. Да. Валпште. Ко ще се правите? Та, това е нов Let's Play на танки, както вече предполагам сте видели. Опа, не. Опа, умри. А така. Ама той не умря. Бива ли те сега, а? Та, тук има твърде много громове. Има и молот. Молотище. Опа. Обаче някак си просто не ми се нари, не виждам смисъл. А между другото имам 14884 кристала. Да, интересно. Опа, не. Така. Къде е този гром? Опа, видя го. Чи шафта в мене са прицели. То бива, ама чак толкова. Така, оцелих един изстрел. Само един. Ще изтероризирам. Не беше добра идея да се доближавам до молот. Молотчик. Ама... Хай. Не си ма видял, не си ма чул. Така, къде е грома? Громчик. Молот, гром. Нееет. Ай, шафтилото май спи. Успя да ме уби. Там пада деяшка и се надявам да ме материализира точно там или не. Не. Дедехата ще падне върху шафта. Бързо. Дарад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 arad дедешка, ама... Ко да кажа? Опана! Не! Не, лош гром. Да. Наистина лош гром. Та така... Какво? Хай! Вас па гром. И... като добрите стари времена, играя с вас, спори кашетик. Така. Опа, грома за дедешка. Ко правим ся? Насираме ли са в гащите? Не, ама... Пак е грозно. Опа. Не. Няма убиш. Чули? Няма такива работи, а? Няма такова нещо. Арбе, стреляй. Давай. Атей. И така го убих. Опа на рикошет. Не. Грозен хорнет. Добре, явно ме принуждава. Данаря. Опа, заби или не? Просто така, рендъм. Що не? Деашичка. Опа на. Здрасти, чао. Що не ме поздрави поне? Аре. И така, сега време е за цирковите номера. Ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та-ра-та-та. Не, аптечката, не аптечката. Чули? Не ми пипай аптечката. Тя се моя. И така, ето сега бразилците почват да се агрят в чата.
както и в самата игра, и не мога да го уча тос. Така, добре. Не мисля да си хабя много деашките. За сега ще наря главно нитрота и ще се оглеждам за дроп. Опа! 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 Така. Та, какво ново има, какво ново няма, не знам, не знам. А, чакам скидка за... Не! Гадина. Да. Чакам скидка за рикошет маркено и може и да събера и за фриз маркено. Фриз. Така. Опа, един не стрел е толкова. Просто е бил на малко живот. О, шафтило, шафтило, не бяга от мене. Черен шафт. Това не е на добро. Ех, ех, ех. Ти кво не умираш, ей? Ей, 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 я по-спокойно. Сега хора грома си мисли, че ще ме убие, обаче не е точно така. Защото аз съм мастер в да рикошай. Опа, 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 опа. Елопа, лопа, лопа. Само да не е зад мене, не. Трябва ми аптечка. Срочно надо аптечки. Аптечка. Ай, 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 заби. Да. Абсолютно. Абсолют. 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 Опа. Здрасти. Как е караш, бро? Ей, ей, питах-та как е караш. Отговори ми, бе. Е, виждате ли го? Не слуша. Та така. А, чакам скидка за рикошет, евентуално. Ако има 50%, защото на по-малък процент няма да купя. Защото ще се охарча и този гром пак ме оби. Ама няма да стане така. Опана. Така. Рикошета е на деашка, ама все пак. Опа, само е така, за да съм честен. Е, той човека се скочи, ко да му направя. Еми, явно не харесва живота, ко да го правим, негов избор. Опа, не, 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 не. Гром, гром, умри. Плизазаза. Ч-ч-ч-ч. Ей, защо крадеш убийства? Така, не си ли малко непослушен? Но, не, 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 не. Опа. Така. Ау. И ето, че пак същия гром и падна деашка за тозия, тозия, тозия. А, не, той ще вземе дедешкото. Така. Опа, опа, на. Не. Нещо не е както трябва. Така, опа, опа. Опитвам се. Skill from Bulgaria. Не, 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 не. Ооо, браво. Та, някакви други новини. Ами, за нищо не се сещам. За сега. Пака що, рибят, пака що. Ай, не, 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 не. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Морзовата азбука. Ей, шафт. Да ти що, а? Грома ма видя. Така. Ей. И добре, поне по-добре, по-добре да умра от рикошета. Давай, давай, давай. Браво. Предпочитам да, да умра от хантер рикошет, който може да се върти оръдието, отколкото от някакъв мизерен хоре гром в празник, който не може да си върти оръдието. И въпреки това щеше да вземе първо място, ако не бях аз тука. Здрасти. Та така. Мисля, ама не се сещам за никакви новини. Да, всъщност скоро може да излезе полимьот, миниган, картечница, както и да е. Опана!
Рикошета зад мене. Ай, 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 ай. Не, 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 не. Е така, е така. А вот так вот. А я ж вот так вот сказал. А да, да що? Така че... А, единия се тръгна. Кой е тост, не знам. И не ме интересува много. Опа, опа. Опа, не, не. Така. Там пада дедешка. И там на другия ъгъл също пада дедешка. Така че... Вземаме едната, а другата е взе вас по шафта. Така че е свършено с нас, вероятно, освен ако не го убият. И ако този хантер Урик ма види въобще... А, добре. Да. Та така, скоро може да излиза полемьота, както вече казах. И... О, гадно, гадно. Не, не, не. Чш, чш, добре, добре. Поне ще умра с достоинство и чест от рикошет. О, стига бе, и тъс гад ли е взела... А, не, то се друг играч. Ама както иде. Добре. Hello. Ей. Това беше не много мило. Така. И сега мислиш се за Наджибата Артели? Ко викаш? А? Така. Тук сестра ми се смее като луда. Муха-ха-ха-ха-ха-ха. И, чудя се, опа, не, трябваше да поставя мина. Тара-та-тара-та-тара-та-там. Нищо не успях да направя. Та така, чудя се, дали да взема пулемета на основния си акаунт, на командира. Надали ще успея за Марк 3, защото все пак искам да взема и огнемета, ама не знам. Не съм сигурен. Опа-на! Ей, ей, ей! Няма да ма биш, чули? Та-та-та-тон, та-та-та-тон, та-та-та-тон. А, май съм по-умен от тебе, а? Кво ще кажеш? Ню-ню-ню-ню-ню. И съм мъртъв. Да. И ако на някой му харесва тази идея, да взема пулемета на основния си акаунт, да казва, ама тогава вероятно ще трябва да жертвам огнемета, или да го купя по-късно. Ете, иначе все някога ще го купя, ама искаше ми са огнемета Марк 3, а пък може и да направя така, да взема огнемета Марк 3 и Марк 2 пулемет. Да, жига огнемет, все едно и също. Кой както иска. Аз по принцип повече използвам жига, не знам защо сега го говоря огнемет, ама огнемет. Агнешки котлет. О, успях да го убия и този умира. Въобще, Наджи Батър из Българии. Така. И друго, какво друго? А, да, вероятно, евентуално, не на 100%, ще има нов припас, който е призрак, да. Звучи интересно, интересен е и на мене наистина ми хареса. Малко ще стане играта още по-фантазна, ама все пак тя е така иначе се е превърнала в мега фантастика. Е, не че в началото не е била, ама до някъде. Не напълно. Все пак нямаше рикошет, нямаше гром, нямаше шафт. Е, не че шафта е много фантазен. Въпреки, че изстрелите му са радиоактивни, това все пак е възможно, ама не мисля, че и за танк. Е, възможно, ама ще изисква много труд, много сране и така нататък. Шафтило, амиго. Така. Е, че. Опа, не му обстрелвай. No kill, бро. Бро, скори будет сбраши золотой яштик. Не, шугувам се. Грома ме обстрелва от някъде. Не. А, успях да го убия. И ето ви абсолютно доминирана битка. Можех да я доминирам и още по-добре. Обаче не реших от началото да наря, така че...
Ама всеки със своите си проблеми, на който му пука, му пука, на който не, не. Така че 210 кристала. Да отворим гаража, да видим какво сме отключили, освен Ricochet Mark 1, Freeze Mark 1 и Viking Mark 1. Това го знам. Извънземно НЛО и мръсен или мръсотия, или както и да се казва на тъз боя. Чудя се дали да не си купя тази. Има добри защити, ама не чак толкова добри, не знам. А може би и тази, не знам. Е, няма да я купя сега, ама може би на скидката. Това беше за този Let's Play. Жиро Васпинки Let's Play. Не, Васпа въобще не е жирен, тлъст и дебел. Въобще не е, ама просто е така. За прикола го казах. И това беше от мен. Какото шо? И аз ви казвам.